Вълшебен свят ще бъде открит с цветно шествие на всички танцори в петък сутринта. Те ще премерят сили в 14 танцови стила, а 7 членно международно жури ще следи за изпълненията. Тази година броя на желаящите да участват е необичайно голям, похвалиха се организаторите. Искам да кажа, че тази година имаме най-висок брой участници на този форум. Ще имаме много гости, над 1000 човека ще бъдат в град Хасково. За наша голяма радост се увеличава и международното участие, присъствие от 9 държави. Мога да спомена Русия, Индия, Румъния, Белгия, Испания, Турция, Гърция и, разбира се, България. За пръв път в България ще има обособен специален стил Боливуд. За изпълнението на индийските танци ще следи Рупеш Мулкар, който снима боливудски филми. Нова е и възрастовата група за най-малките. Няма как едно дете на 3 години или 4 години да се съединява с възможностите на едно дете на 8 години, което вече е един изграден танцор. Именно поради тази причина, за да се стимулират по-маничките деца и да бъдат щастливи и доволни, както те, така техните родители и преподаватели, ние решихме да разкрием една нова възрастова категория – бебета 3 до 5 години. Освен състезанията в различните танцови категории, в рамките на Вълшебен свят ще има и семинари на едни от най-изявените в света хореографи от Испания, Беларус и Белгия. Феста ще приключи с гала-концерт на топ 5 солисти и топ 15 на групите и формациите. Тогава ще бъдат връчени и специални награди. Фестивалът е по патронажа на община Хасково, която е осигурила общ награден фонд от 7000 лева.